Българската федерация по плувни спортове не е във война с Антони Иванов. Това заяви председателят на централата Георги Аврамчев. Националът, който очаква решението на спортния арбитражен съд относно наказанието за пропуснати допинг тестове, не пожела да подпише договор за финансиране с федерацията. Взехме единодушно решение, че договора няма да се променя поради исканията на Антони Иванов, които са несъществени. Много добре знаете, че има висящо производство. Ние няма да подновиме разговорите с Антони, докато не излезе решението. Антони, гарантирам го 100%, никога не се е крил, никога не е посягал към забранени субстанции да ползва в неговата си подготовка.